Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Хиксма7 MDX и днес снимам Fire and Craft. Новата ми поредица, това ще е втория епизод и смятам да поиграем малко на ХГ. И сега ще извикам хора. Сега да набавим хора. Добре, чакаме сега да се появят хора. Така. Няма да мога да дойде това. След да кажа, скоро мисля да направя една томбола. За 11 там сабскрайбъра, малко искам да събера. После ще правя други томболки. Сигурно след този клип ще снимам на инвентите, трети епизод. И после може да снимам как пускам една томбола. И така, ето дойдоха двама, трима вече. Всеки, който е дошъл да натисне табелата за влизане и да чака. Добре, сега натискаме табелката. И така, мисля, не знам, ще спра клипа докато не почнем играта. И после така, знаете, ще играем. Чао, след малко се връщам. И здравейте хора, пак съм тук. След един час влязох. Само да видя дали снимам. Да, снимам. Така, айде. Сега вотим. Добре, сега да мине ронът. Старт играта. Пауса. За клипа. Пуснах го. Добре, сега админа ще пусне играта и ще играем. Добре. Добре. Добре, айде моля админе, пусни го. Виждате, 10 човека, браво, 11, 12, браво, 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 браво. Добре, така, бързо, убирай сетва. Ще го убия. И ще бегам, защото мен ще ма килнат.
Добре, сега трябва да се намеря някакъв котен меч. Той е хакер. Мисля, че това е 100% един от най-големите хакери. Освен един, който го споменах в предния клип. Брачетни. Нещо като брачетни. Така. Бързо. Кили го. Yes, убил го. Добре, убил го. И как да взема мечът? Гадна работа. О, голден кил. Епалки. Добре, вече ги размазах. Сега, по-клека стана хъга лист. Добре, идея, така. И 100-то. Да, 100-то е едно. Той е много голям хакер. О, ето го. И ще бягам, защото той със сигурно ще ме убие, защото е хакер. Какво да се прави? Така, бързо бягай, бързо по мостчето. Няма да му убиеш. Да, гати. Добре, ще спра клипа и ще дойда на следващата игра, ще ви пусна. Така. И здравейте хора, пак съм тук. Добре, пак съм тук. Аз спрях клипа и то го пуснаха. Добре, сега стартнем играта. Предния път кой му уби? Не знам, май да ще е този. Добре, той сега ми се извинява и брат, гледа, с това няма нищо. То беше тъкмо към края. Ниче се сърда. Омага. То ще как се отвори, бе, те удили са. Тук работим. Също искам да се извиня за звукът. Така, шумът. Така. Така. Вече снимам доста често, само да кажа. И само да кажа, че когато си пуснах интрото, мина доста време, когато не бях пускал клип, защото нямах микрофон, слушалки ми подариха. Вече снимам доста често, защото имам всичко, програми, такива неща. И така, всичко снимам. Имам доста възможности да снимам. Не ден си напълпа на всичко. Аз пък. Напишете хъгъвоте, за да почнем играта. Кога се научат? Ево! Много ви благодаря. Така. Бой. Така. Дядите. Саско. Да, Саско. Последен влезе с Саската. Паската. Да ми паска една цигарка. Да, е само мини килот. Явно хората тук ме мразят.
Добре, не гонете своя ютубър. Те много го обичам. Тай став. Към 5:30 ще така. Това ще извинете, просто... просто брат ми говори така. Тоест не брат ми, гледам едно филмче. Бърках се. И така, вижте какъв хакер. Само смичи панталонки и ме уби на 2 удара. Не знам защо. Така, ще върна, щом почнем играта. И хора, чакам близо от половин час, но нищо не става и всички хора чакат от доста време. Така и хъгото не се освобождава, така че мисля това да е края на клипът. Дано да ви е харесал, абонирайте се, лайквайте. И така. Чао. Бай.